Въведение. Хартиени постълки на ела, цветове една до друга. Хартиени ленти, подредени и ярки, готови да се плъзгат. Шаблоните започват лесно, забавления във всяка линия сес. Течем заедно, стъпка по стъпка, ай. Хартията подредена, цветовете казват здравей. Дългите ленти чакат, подредени перфектно, ай. Купчините остават подредени, гладки и чисти, ай. Готови за всичко, което ще се случи между тях. Изрежи, сортирай, подреди малки цветни ленти, готови за играй. Тъкането на хартия започва тук. Стъпка по стъпка всичко става ясно, ад. Основните ленти стоят прави и високи. Наблизо те отговарят на повика. Отгоре надолу, бавно и внимателно, шаблона за къкане започва да расте. Отгоре, отдолу, подредено и чисто, хартиените ленти се срещат. Шаблонът завършен, ай. Линиите се събират, гладки и ярки, ай. Тъкането на хартия е чудесно. Нови цветове се присъединяват един по един, ай. Щастлив шаблон, балансиран и забавен, ай. Краищата се сгъват, постелката